Здравейте хора, аз съм Клин 65, а това е Майнкрафт. Така, сега продължаваме с Майнкрафт. Все още е тъмно. Така, аз нищо не виждам. Даже не знам къде е вратата. Вау! Така. Да, ето и е. Става светло, има зомбита в водата, тревога зомбита в водата, тревога зомбита в... Ей, още не горят тия зомби. О май гад, о май гад. Така. Ще намерите, защото... Не знам какво ще стане с вас така. Хайде мрете, кучинове. Така ще умрат. Искат, трябва. Така. Ние да продължаваме, си оправяме къщата. Извинете, някой ми пише. Хора, това беше клипът. След малко пак ще почнем за... Ще имам кратка пауза. Чао! Извинете за паузата и се върнахме. Така. Така, искам да направя вази и май се правеше от едно нещо, което е водата пече. Сега трябва и то става на тухли, като се изпече. И може камени блокчета се правят и... Така. Добре. Добре. Моля, ти мене ли биеш, бе? Така, убихме още на зомби, ще вземем малко розички вътре да освежиме, да, хубаво. Всъщност не съм диването за вас е рози, но... Там. Така, вземем. И сега ще си направя камена брадва, ще си направя също дърво. Защото не съм хубава. Пам-пам, рапа-па-па-там-тарам, ропи-юпи-ям. Извинете, пея си. Странно. Вече звънче. Има бели лалета, има червени. Тук има. Аз за тук казвам. Тук ще бъде така. Добре, не е зле, трябва ни също храна. Така, тук слагаме. Ще направя нещо. И аз не знам какво ще е. Просто ще си израдя. Искам да направя ето така. Тук пак така. Чок и така. Тук мислеха да сложим така. Така. И отгоре да са вазите. Тук е. Отгоре, оп. Отгоре да са вазите, защото да сложим лалетата.
тук от тебе видях някаква крава, там има овца. Идем. Така убихме овцата. Ето ги кравата. Ладничък съм, кравичко, не ме изоставяй. Кравите, като ги ударите един път, ако не ги убиете, освен ако не е с енчантна, диамантен меч, с дървен, тя почва да полудява. Птичката луд. Така. С мини няма да ходиме, защото казва съм го и в други клипове, не ме бива да се бия зомбитата. Така една пържолица. Нещо да хапнем така вкусничко. Има водни лили, ще ида да ги обера. Една. И двечките. Трички. Бей. Боже. Вие, опаяка вече издават други звуци. Пържолата вече трябва да се изглежда. Да хапнем вкусно. Когато имате печка и искате да опечете храната, която имате, не е зле. Ги опечете, защото видяхте, ако ги бях изял сурова, ще да ми даде 2-3 бучета. Като ги спеко, явно 6 бучета ми даде. Готино. Не е готино да потъвам, обаче. Качи се отгоре на негите, тъпо човече. Поне 10 ми трябват, още 4. Осем, още двечки. Кой? Да поставям водните лили, където май трябва там. Така, тук ще си направя една лодчица и от тук ще тръгвам. Ще ми набора от тук. Тръгвам, газ. Един по течението не можем да слагаме водни лильоци. Добре, това ще е така, хубаво животни, да си пием водичка отгоре, само че ще бъде така. Откъде да тръгвам обаче? Така. От тук ще си направя после една лодчица. За целта да си направите лодка ви трябва обработено дърво и 2 лопати. Вече е така, преди май беше само обработено дърво, сега и 2 лопати. Сега да направим дървени оградки. Моля, хванах се.
обаче това почва да е бяло. Не знам. Зависи какво е във какъв цвят е. Какъв вид и такава ще бъде и това. Такава ще бъде и водката. Примерно сега ще бъде бяла. Тази нощ ще реша, ще се бие зомбитото. Да се стъмня. Кокошките крекат отгоре на къщата ми. Така, качаме тук. Да сложим... Какво трябва да се сложим? Да. Так. Айде. 6. Поне малко да освети. За да вземем кол. И така. Ръчка. Още. Не ръчки, бе. Боже, така. Не действа. Тук ще бъде ще бъде така. Добре, излепам. Дай. Останах. И трябва за какво видео тази къща светлина. Трябва си метрика, но не баш. Трябва да се въртата за местото на това. Какво трябваше да е вратата, за да се наклича в пълваме дупките с камък, докато не се свърши кълта. Аз пък кълта камък. Аредите на пънка, бе. Извинете за шепненето. Бегай! Нещо ме сърби. Извинете. Пластина съм. Добре. Така, това ще е клипа. Аз съм при 65. Това е клип
път ми и ще се видим в следващия клип. Чао!